всички виждаме как противопоставянето в обществото вече достига до омраза между политическите лидери, между партиите, между протестиращи и контрапротестиращи, между окупатори и контраокупатори, между мнозинство и малцинство. И това е свързано с съответното изразяване чрез езика на омразата. И въпросът е, след като тя съществува в обществото, как да бъде цензурирана в медиите и нужно ли е това? В студиото са Георги Апостолов, координатор на Националния център за безопасен интернет, и Иванка Иванова, директор на правната програма на Институт Отворено общество, който са и организатор на дискусията днес. Здравейте! Това е въпросът. След като това противопоставяне съществува в обществото, защо медиите да трябва да го филтрират? Защото това противопоставяне създава среда, която създава у хората впечатление, че е допустимо да извършваш престъпления. Основната обществена опасност на езика на омразата, и той затова е криминализиран, е, че от една страна той създава среда, в която дискриминацията срещу представители на различни малцинства изглежда допустимо и нормално поведение, и от друга страна, защото става среда, която насърчава престъпление. В нашето изследване установихме, че езика на омразата е доста разпространен в България. 46% от гражданите казват, че последните 12 месеца са чували изказвания, които изразяват неодобрение, омраза или агресия спрямо представители на различни малцинства. Но по-лошото е, че 32% са чували изказвания, които по тяхна преценка могат да доведат до насилие срещу представители на такива малцинства. Mm-hmm. А най-лошото е, че 18% у респондентите е вкоренено усещането, че ако извършиш престъпление спрямо представител на малцинство, без значение дали физическо посегателство срещу него или срещу имуществото му, това поведение е по-малко укоримо или е по-малко обществено опасно, или е по-малко, отколкото ако е насочено срещу българи. Добре, обаче това някакви нови явления ли са в нашето общество? По-голям процент от хората ли са повлияни от тези настроения на омраза? Не мисля. За нас това е първо изследване и доколкото знам, предишни не са правени преди. И да кажем, че е правено юли, т.е. преди голямата беженска вълна. Ами истината е, че ние не знаем как се отразила беженската вълна, защото тя създава у повечето хора впечатление, че в момента има много агресивно говорене срещу чужденците. Според нашето изследване има три малцинства, които основно представляват обекти на говорене с езика на омразата. На първо място далеч напред са ромите. На второ място най-често се говори с език на омразата спрямо етническите турци. И на трето място спрямо хомосексуалните. Чужденците са под 10%, но истината е, че ние не знаем сега, откакто се говори за чужденците, дали не са се променили отношенията спрямо някои от другите малцинства, които традиционно обират езика на омразата. И доколкото нямаме по-ново изследване, мисля, че в основната си част поне нашите изводи въжат на този етап. Добре, кажете, господин Апостолов, вие се занимавате по-скоро с наблюдение на социалните медии. Докъде стига границите на свободното слово, така да се каже? Добре, хубаво, ще се направят ограничения по телевизията, да кажем. Ще се съобразяват водещите в телевизионните предавания. Социалните мрежи обаче съществуват и не можеш да прикриеш едно явление, което реално съществува. Ако има настроение в обществото срещу ромите, срещу хомосексуалистите, срещу чужденците, какво правиш в медиите? Права сте. Първо спрямо медиите. Днес като доцент Георги Лозанов, председателя на Съвета за електронни медии, присъстваше. И той каза много кратко, че никой не иска да цензурира медиите. Ролята на медията по принцип е да става трибуна за различни гледни точки. Да. Но една медия, която е отговорна, когато има говорител, защото ние имаме парламентарно представени сили, които са склонни към по-екстремистски изказвания и използване на реч на омразата, тогава отговорността на медията е самия водещ да модерира и да балансира по някакъв начин или и също така да представи алтернативни мнения. Интернет не дава тази възможност. Затова пък интернет дава възможност да се изразяваш много по-екстремно, много по-крайно. Всички знаем, че езика... И интернет въведе и този език, който и другите медии по някакъв да начин... Да кажем, че го въведоха потребителите му. В смисъл... Приемането на интернет като една
крайна такава, крайно свободна територия, която, нали, в началото имаше една еуфория. Най-сетне всеки ще може, всеки ще стане автор, всеки ще бъде медия, така ще си обменяме мнения, не доведе до това. Доведе на практика до атомизиране на отделни групи от хора. Тоест, всеки в интернет общува с хората, с които имат еднакви виждания. Става все по-глух за чуждите мнения. Но за това пък крайните групи, екстремистските виждания, екстремистските постъпки в интернет стават по-видими и по някакъв начин това ги прави сякаш по-социално приемливи. Ще ви дам един пример, който ние, понеже работим главно с деца и тинейджери, с защита на непълнолетни, задаваме им въпроса. Според вас какъв процент от непълнолетните публикуват свои полуголи или голи снимки в интернет? Масово децата казват 70-80%, изследванията са 4%. Но всички ги виждаме. Същото и с езика на омразата и с настройването спрямо някакви групи. В момента, ако седнем да четем Facebook, Twitter по-малко се използва, но има други платформи, които се използват активно. Коментарите под онлайн медиите, които текат, и те са супер, ще останем с впечатление, че едва ли не 90% от обществото е крайно екстремистски, ксенофобски, расистски настроено. Не, просто това са по-гласовитите хора. Да. Между другото, да ви попитам, във вашето изследване се казва, че главно носителите на това говорене на омразата са именно политиците, и то тези, които са свързани главно с националистическите формации. Нали така? Не, ние не бяхме в състояние да покажем кои конкретно политически партии са свързани с това, защото става въпрос за много малки мнозинства просто. Но категоричен извод имаме, че когато питате хората кого най-често чуват да използват език на омразата, то е или политик на първо място с близо 70%, или журналист с 32%. Добре, интересен е въпрос, който сега много се дискутира, или може би на мен ми се струва много, защото в моите среди много се коментира, е това как трябва да се отнасят журналистите към това явление. Трябва ли, както сега е модерно да се казва, да се игнор на националистите, или те трябва да имат възможност да бъдат чути, така че да има максимално много гледни точки и хората да си направят изводите за тяхното поведение? За да не се изненадат после, като видят някакви такива хора в парламента. Съгласна съм с това, което казахте в началото, че става въпрос за много деликатен баланс между свободата на изразяване, която е основно демократично право, и необходимостта да защитаваме с еднаква степен живота и имуществото на всички български граждани. И за мен тая граница минава по деянията, които са криминализирани в наказателния кодекс. Проповядването на агресивен национализъм е криминализирано в наказателния кодекс. Езика на омразата... Само, че няма такива дела изобщо, нали така? Това е сериозният проблем, да. Това е сериозният проблем. Но всеки един журналист или всяка една медия, която дава трибуна за изразяване на определени виждания, е в състояние да направи преценката и трябва да има механизми посредством, които да направи преценката, дали посланието, което тиражира, е престъпно послание и дали то се разпространява с умисъл да бъде увредено на конкретни представители на малцинствени групи, или това е наистина валидна гледна точка, която има значение за общото благо. Разбира се, и до поведението на журналиста. Ако той по някакъв начин изразява друга гледна точка и опровергава това, което говори неговия събеседник, това също е позиция, нали така? Безсмислено. Искам да кажа, че опровергаването на дадена позиция само по себе си не е така, както не бихте поканили един убиец, извършител на престъпление, да оправдае мотивите си и да обясни те защо е убил. Те се правят интервюта и с убийци, нали знаете? В много по-малка степен и в много по-малко гледаемо време спрямо платформата, която беше дадена на откровенно фашистски партии. Но основната отговорност е на този, който говори, и е важно да се чуе какво говори, а не априори, когато да се поставени тези да се подхожда, или? Мисля, в класическите медии основната отговорност е и на тези, които канят, и на тези, които организират дебата. Искам да подчертая, че въпреки усещането, че е много разпространен езика на омразата в България, и той наистина е,
Всъщност мнозинството от хората, които казват, че го употребяват в домашна среда. Употребяват го в частната си сфера, сред приятели, познати. И са напълно в състояние да направят разлика между това какво могат да си говорят вкъщи и пред приятели и познати и това, което може да се говори на публичния форум. Не случайно в антични времена форума е свещено място, защото там действат други правила. Mm-hmm. В нашето изследване не имаме близо 86% от хората, които казват, че не одобряват използването на език на омразата в общественото пространство и имаме 58% от хората, които казват, че държавата трябва да защитава представителите на малцинствата срещу език на говорене. Добре, това е много голяма обществена подкрепа. Да. Защо тогава хората с охотство използват език на омразата в своите, когато общуват в интернет, но не искат това да се чуват по телевизията, да кажем, по радиото, по медиите? Ефект на екрана. Когато седиш и гледаш на екрана на лаптоп или на компютър, ти не виждаш срещу себе си хора. И освен това, това, което казахме, наложилото се представа, че интернет трябва да е свободно пространство, което всеки максимално свободно да се изразява, доведе до този ефект, че там наистина се говори на един език, който, меко казано, е неприличен и го правят възрастни хора. Добре, ако говорим, примерно, по телевизията за роми, но иначе всички употребяват цигани, по-толерантни ли сме към това общество, малцинство? Толерантността за мен не е, в смисъл, не е понятие, което мога да хвана ясно и, да, и да закрепя. Но за мен основен проблем в изследването, което сме направили, е ентусиазма, с която на тези три малцинства специално, една малка част от мнозинството на все пак отрича човешките качества. Защото този въпрос, който цитирах в началото, смятате ли, че да извършите престъпление спрямо представител на малцинство, е по-слабо укоримо поведение, отколкото ако спрямо представител на мнозинство. Това е важен въпрос и това показва някаква степен на дехуманизация. Като кажете ром, вие му признавате равна човешка степен с всички. И какво показваше? Може ли пак да повторите, че забравих? Голяма част смятат, че това 17%, е по-оправдано. 17% са чували такива изказвания, които са създали от тях такова впечатление. Затова казваме, че не просто е разпространен езика на омразата, а той е разпространен в най-острите си опасни форми, които потенциално могат да доведат до извършване на престъпление. Но пак казвам, едно значително мнозинство не одобрява и би подкрепило политики, които да ограничат използването на езика на омразата. За да ви дам сравнение, ние сме общество, в което има много слабо доверие към институциите и много ниска подкрепа за каквито и да е обществени политики. Най-подкрепено е членството на България в Европейския съюз, 70% подкрепят. Валутния борд се подкрепа от 56% от хората. Аз ви казвам, че 58%, т.е. почти толкова, колкото подкрепят валутния борд, казват категорично, че държавата трябва да защитава представителите на малцинствата срещу език на омразата, а 66% подкрепят наказателното преследване на политици и журналисти, които използват език на омразата. Ако виждам проблем, той от една страна в медийната саморегулация и на професията също журналистическата, под формата на етични стандарти, които съществуват, но не се прилагат достатъчно, но по-сериозният проблем е в държавните институции, които са натоварени с отговорността да прилагат наказателната политика. Да. Количеството на престъпления, които завършват с реално осъждане, днеска Българския Хелзенски комитет показа 1-2 на година за престъпления, които са изключително важни, изключително опасни. А да не говорим в социалните мрежи, пък абсолютно не там без никакъв регламент и без никаква отговорност можеш да пишеш каквото искаш, нали така? Не съвсем и така, защото... И се влияят много хора от това. Има крайни случаи и ние... Като Център за безопасен интернет, понеже имаме директна връзка с най-големите социални мрежи, като Facebook, последно време с един сайт, който е популярен сред тинейджери, имаме сваляния на определени страници по докладване не от потребители, а от нас, защото нашите сигнали са с по-висок приоритет. Създават се периодично групи или опити се правят, които са чисто екстремистки, където имаш реално подбуждане за насилие. Това е достатъчен повод вече да се докладва към Фейсбук и да се иска сваляне. Така че появяват се такива неща. А защо вие наричате, така ви е днес изследването, социалните мрежи омраза за забавление? Какво означава това?
Ние направихме изследване пак сред непълнолетни, което най-вече ни интересуваше, за така нареченото явление онлайн турмоз. Онлайн? Онлайн турмоз. А, турмоз. Това, което е проявлението на това, което в училище винаги е съществувало, турмоза срещу някои деца. И как, това, как интернет повлия на него? Повлия по много лош начин, направи го 24 часов, с много по-голям брой участници. Но в края на краищата изследванията, които правихме с фокус групи, с онлайн въпросници, с деца, учители, родители, свидетели или потърпевши, показва, че всички възприемат, че в повечето случаи, над 80%, става въпрос за един вид забавление. Аз обиждам някого или качвам някаква деформирана снимка или видеоклип, който по някакъв начин усмива някого, с цел да се позабавляваме. Но тук задейства ефекта на екрана пак. Аз не съобразявам как това ще се отрази, не се замислям даже как ще се отрази на този, с когото си правя един вид сега. Понеже трябва да приключваме, искам последно изречение, само като диагноза. Хубаво, добре, дискусии, но като че ли този факт, това явление се засилва в цяла Европа и то не е само така наше явление. Впечатленията са подвеждащи. Хората, които съобщават, че те лично употребяват език на омразата, са под 6%. Хората, които одобряват използването на езика на омразата, са под 10%. Не е така. Както ви казах, повечето хора правят ясно разграничението между това какво можеш да говориш в частното си пространство и какво можеш да говориш в публичното. Проблема е, че основните обществени групи, които трябва да ни водят напред, има една тежка делегитимация на самите политици. Ние тествахме... Да, трябва да завършваме. Да. Съжалявам. Благодаря ви много.